Намираме се в кабинета на един от най-известните адвокати в България, Людмил Рангелов. Здравейте, адвокат Рангелов. Здравейте. Адвокат Рангелов, на 22 ноември тази година се навършиха 130 години от приемането на първия закон за адвокатите, който е бил приет от 5-то обикновено народно събрание на княжество България. Но продължава ли днес след повече от един век адвокатската професия да е все така престижна? Адвокатската професия продължава да е все така важна. А нейната престижност се определя от това как всеки отделен адвокат я упражнява, доколко компетентно и почтено я упражнява. И общото така усещане, оценка на обществото, че да, това е една престижна професия, важна, престижна професия и към момента, в който ние с вас разговаряме. Как гледате, адвокат Рангелов, на обстоятелството, че през последните години много от обществено значимите дела се дискутират първо по медиите и след това вече попадат в съдебните зали, където ситуацията е съвсем различна? Аз не одобрявам такъв начин на поведение на отделните органи и институции, които правят публична една информация, която още не е конкретизирана и която поднесена преждевременно може да причини много сериозни вреди на хората, които касае. Просто искам да ви напомня, че в едни по-ранни периоди подобни коментари в такава ранна фаза на разследване или на проверки не бяха допустими. Някъде в средата на 90-те години всъщност полека-лека започва да се налага подобна практика и разбира се, причина за това са както поведението на отделните лица, които правят такива коментари, така и на медиите, които се превърнаха всички медии в едни търговски предприятия. Техните публикации и ефирни изяви са търговски продукти и за да се продават, полека-лека се наложи този лош вкус. Да. Адвокат Рангелов, че една медийна групировка атакува тенденциозно прокуратурата. Вие сте бивш следовател, в момента сте от другата страна на правораздаването и сте адвокат. Но как гледате, когато се атакува българската прокуратура? Значи да се критикува каквато и да било институция, да, това изглежда допустимо, това е нормално и това е здравословно. Да се атакува обаче на всяка цена без аргументи, да се обвинява която и да е институция, че не върши работа и върши работа различна от тази, която закона предвижда и допуска, това нещо не може да бъде одобрено, разбира се. Вие взехте активно отношение по убийството на Виктория Христова, журналистката от Русе. Виждаме, че има нова развръзка по случая. Нейният убиец се опитва да се изкара психично болен и да излезе от наказателната отговорност. Смятате ли, че той ще успее да го направи? Значи, не той се опитва. Във всички случаи, когато има такова абсурдно, тежко, нелогично, немислимо убийство, органите на досъдебното производство и прокуратурата в частност назначават една такава съдебно-психиатрична експертиза, за да може да бъде изследвано от психична гледна точка какво представлява това лице. И това е практика, която е десетилетна. Подобно лице се настанява в психиатрия за един месец, обикновено за един месец, и се изследва внимателно от специалисти-психиатри, дотолкова внимателно, че да не може по време на досъдебното производство или по-късно в съдебна фаза да претендира ненаказуемост на основата на невменяемост. Това, което се случва сега с убиеца на Виктория, е съвсем стандартна, логична процедура
за да се уточни какво е било психическото състояние към момента на деянието и в настоящия момент. И дали това лице може да носи отговорност. Не вярвам обаче да е лице, което към момента на извършване на деянието е било невменяемо. Вчера главният прокурор гостува в шоуто на Слави и на въпрос на водещия каза, че всъщност причина да няма осъдителни присъди не винаги е обвинителните актове, които изготвят прокурорите, а тежката дума в крайна сметка имат съдиите. Често обаче прокуратурата е критикувана заради обвинителните актове. Какво е вашето лично отношение към главния прокурор и към прокуратурата? Моето лично отношение специално към главния прокурор е много добро. Познаваме се лично и имал съм възможност да разговарям с него, включително по проблеми на адвокатурата, и главният прокурор се отнасял с разбиране. Подкрепил е адвокатурата в моменти, когато такава подкрепа е била необходима. Така че личното ми отношение е добро. А що се отнася до това дали обвинителните актове са достатъчно добри, трябва да се има предвид, първо, не винаги са достатъчно добри, не винаги всичко е изяснено точно. Освен това, малко или много обвинителни акт е нещо, което е съставено в един предварителен момент, когато не всички детайли са изяснени или биха могли да бъдат изяснени, или пък е възможно в съдебната фаза да настъпят промени в самия характер на доказателствата и в тяхната тежест. Това е абсолютно логично развитие на един наказателен процес, и това, което мен ме смущава, че се гледа изключително негативно в случаите, когато обвинителен акт на прокуратурата, да речем, в крайна сметка е бил оценен като такъв, който трябва да завърши с една оправдателна присъда. Оправдателните присъди, това всъщност това е демокрацията, това е разума, това е истинското правосъдие. Изобщо не споделям разбирането, че от 100 внесени обвинителни акта, да речеме 97 трябва да завършат успешно или 100 да завършат успешно с осъдителни присъди. И така е, в европейските страни. Да. В развитите европейски страни, да речеме във Франция, и там брой на оправдателните присъди е недопустимо висок за нашите стандарти тук, както ние ги оценяваме. Нали? И адвоката трябва да има шанс, и подсъдимия трябва да има шанс да установява в съдебната фаза на наказателното производство, че не е виновен, така както е оценил прокурора. Да, благодаря, адвоката Рангел. Аз ви благодаря.